продължаваме с един комик. Той има доста трудна задача да имитира Любо Киров пред самия Любо Киров и пред цяла България. Роля достойна за... Аскер! За Оскар, Зоек, за Оскар. Що за Оскар е достатъчно само се направиш на боримечката. Ако ме разбираш. Да. Деца вика, нашия участник може и с мечка се сбори. На вашето внимание, Герасим Георгиев Геро! Добре, момичето. Геро никога не е учил пеене. За него това предизвикателство ще е много трудно. Знам, Холивуд е далеч от мен. Геро се опитва да се измъкне, като не пее, а рецитира. Само, че сега трябва да добавим и мелодия. Мисля, че това парче после стане на рап. Е по-добре. Имам само те. Е далеч от мен. Фалшиво, не фалшиво, ще го изкарам майка и баща. Абе, тая кола дето я дават. Колко харче, брат? Защото ме е интересно, каква електроника има. Взема да я спечеля, брат, какво прави с това нещо. Аз искам да знам, ще ме събере. Честно, не съм специалист. Тебе ще събере. И тя май е най-същата кола, доколкото разбирам. 4 години я въртят тая кола. Тя на 250 км станала. Не знам дали изобщо да се напълно да я печели. Жестове? Хей! Точно така. Върви към мен, върви към мен. Ти можеш. Това е елегантно ходене, което виждаме в клипа. Геро ще го направи със сигурност. Ето така, баща и вътре емоцията е вътре. Вътре голашка емоция. Аз така ще фана. Имам само... Не, защо го излагаш, бе? Това е ясно. Но ще гледаме поне да го изкараме от към визия. Успех. Не ми го пожелаш, искрено го приемам. Голяма забава е било на подготовката. Що не говориш? Аз си гласа. Добре, между другото варианта с рапа на мен лично много ми хареса. Прикажете. Нали ли ще бъде такъв вариант? Някакъв? С етноелементи. Тоест мелодия да не очакваме. Очаквайте, но може и да не дойде. Имаш само мен. И край. Ето. Имам само теб. Как смяташ да отстраниш конкуренцията? Без да ми показваш на мен. Електрошок. Така. Удушаване. Добре. Фрактури. Това на диванчето или преди? В Където падне. Няма да подбираш. Аз ги знам къде живеят всичките. Може и на място. Добре. Геро, предлагам ти да погледнем част от видеото на Любо Киров. Имам само те. Имам само те. Имам само те. Имам само те. С Богом на всички. Стискам Влизай в асансьора. Влизай. Ай, ще ме качи ли това нещо? Абе, как няма те качай да влизай? Дами и господа, разделяме се с скъпия ми колега Геро, за да го посрещнем на сцената като българския слави. Елегантния, прекрасния и толкова талантлив Любо Киров! След, стана нещо, братче. Ето асансьорен техник да чака горе. Дами и господа, да посрещнем с аплодисменти хитмейкърът, поп-звезда и 2 пъти ментор в X-Factor Любо Киров! Знам, Холивуд е далеч от мен. Може би там ще бъда някой ден. Няма да спя, ако не дойдеш с мен. Света ще обърна. Тук или там ще искам само те. Имам само те. Имам само те. Имам само те. Имам само те. Може би там ще имам куп неща. Знам, че за тях не ще те заменя. Няма да спя, ако не си до мен.
Светът ще обърна тук или там, ще искам само те. Имам само те. Имам само те. Имам само те. Имам само те. Ти помни, ще бъда винаги какъвто съм. Може би сега започва всичко. Хей! Ти помни, че бъда силен само с теб. И помни, че имам само теб. Дами и господа, аплодисменти за Любо! Гласувайте за него на номер 17701. Аплодисменти за Герасим Георгиев. Геро! Геро, много добре. Ние обаче ще поканем оригинала на сцената. Аплодисмент за Любо Киров, оригинала. Любо, заповядай при нас. Ела. Уважаеми зрители, първо може да го така. Ще коленичиш. Така, Геро, заповядай микрофона. Уважаеми дами и господа, уважаеми зрители, минете напред, ако обичате, да потърсим 10 разлики. Всъщност, като гледам двамата са пред мен, разлики няма. Не. Като гледам, има само прилики. И двамата имат Адамова ябълка. И двамата имат еднаква тъзобедрена става. И двамата имат еднакъв лакет, както виждате. Мениско също, браво. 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 Любо, как се справи другия Любо? Не питам тебе. За мен е идеален. Аз имам концерт в НДК и мисля въобще да не ходя там. Пускаш Геро. Пускам Геро, ако трябва после ще връщам билети. Гей, ако нещо се случи. ако едеш много, вижте кой ще се прилича. Любо, ти имаш уникалната възможност да се видиш след 30 години. Сега, искам и двамата да изпеете тая прочута фраза. Набутам още в началото. Да, искам да изпеете заедно тази фраза. Имам само те. И като го пеех, къщи само ти кажа, комшиите викат колят прасето. Имам само те. Моля ви, изпейте го двамата в дует. Готови ли сте? 3, 4. Имам само те. Страхотки! Дами и господа! Дами и господа, това е новия дует Любе! Аз само искам Любе, благодаря ти, да. Не, докато е Любо тук, 2 секунди, не. Аз разбрах за какво се пее в тая песен. Кога? Вчера. Имам само теб. Какво имам? Искам да кажа всички българи, 2 милиона в чужбина, Така. че България има само вас и тя винаги ви чака и ще ви приеме отново тук. Чакаме ви, имам само теб. Любо, благодарим ти, аплодисменти за Любо Киров. За Геро гласувайте номер 17701. И Добре така. дошъл на сцената, още веднъж инвитациите. Добре дошъл. Как се почувства? На ръба. На ръба. На ръба. Добре, да чуем много Айде, уважаемото журито журе. сега. Ще започнем от Фънки. Фънки! Случва се нещо много интересно тая вечер. Това, което ми прави впечатление, за първи път чувам песен, която е написана за грешния човек. Така. Сега, за кого говориш? За оригинала? За Любо. Да. Тази песен не е за Любо. За кого е Фънки? Тя е за Геро.
Той така ме разчувства. Освен това, видя ли Любо как се промъква някакъв скакалец, тук аз дори не го забелязах. А виж как стои този мъж на сцената. Просто... Извинявай, Фънки, това много платен... добро начало, Геро. Много добро начало. Thank you very much. Хилда? Аз много се притеснях, защото за мен най-добрият певец в България е Любо и той знае колко много го обичам и това много ме притесняваше. Обаче, това, което ти направи, първо ти дойде мелодията и да се притесняваше. Дойдоха си нещата. И искам да ти кажа, че за мен това беше най-добрата имитация тази вечер до сега. Наистина го мисля искрено. Благодарим за уважаемото журе! Любо Киров или по-точно Геро. Очаквам да гласувате за него на 17 701. Заповядай на фотелчетата. Да, Аплодисменти още за Геро.